Исус възкръсна в моето сърце. О, хайде, браво. Исус в моето сърце. Исус е жив. Слава Отцу. Христос възкресе! Още веднъж! Христос възкресе! Още веднъж! Христос възкресе! Алелуя! Нека да окуражим младите. Бог да ги ви благослови. Заповядайте. Знам, че сте изморени. Там има студена вода. Има и храна. После... Люди повярваха в Христа и тръгнаха по верния път на Бога. И избираха се все дълго векове тази утре. На земята от своя трон Христос ни пак зове. От грях и смъртта ни спаси душата. Зато и лекува всяка твар. Празнува Възкресение Христово. Възкръсна. векове тази утре. На земята от своя трон Христос ни пак зове. От грях и смъртта ни спаси душата. Зато и лекува всяка твар. Празнува Възкресение Христово. Възкръсна той сърцата днес отново. Седнал светъл негов жител от Бога. Пратен тук през свят вестител. Не дайте плака днес, Христос възкресе. За грешника спасение донес. Земята нека цяла да лекува. Христос, смъртта Христос царува. Да. По целия свят възнесе се веста за чудно възкресение. От гроба и хиляди повярваха в Христа и тръгнаха по верния път на Бога. И избираха се все дълго векове тази утре. На земята от своя трон Христос ни пак зове. От грях и смъртта ни спаси душата. Зато и лекува всяка твар. Празнува Възкресение Христово. Възкръсна той сърцата днес от Христос възкресе! Още веднъж! Христос възкресе! Още веднъж! Христос възкресе! Алелуя! Нека да окуражим младите. Бог да ги ви благослови. Заповядайте. Знам, че сте изморени. Там има студена вода. Има и храна. После